Днес сме се събрали на бдение за горите. Не помен, а бдение. Бдение, защото бдим над нашите гори и искаме да ги запазим. Ние викаме СОС. Гората вика СОС. Спасете гората, не позволявайте тя да бъде изсечена за дървесина и изнесена незаконно. Не позволявайте нашите хубави гори и нашите прекрасни планини да станат голени баири и безмислени писти. Не забравяйте, демокрацията не е даденост, а право, което трябва да се отстоява всеки ден и всеки час. Затова ние трябва да кажем какво мислиме, независимо те какво мислят. Joy.